Предлагаме на вашето внимание електрически скутер AGV C2. Електрическият скутер е оборудван с 500 ватов електромотор, който се намира в задната гума, в комплект с дискова спирачка. Огромен, много функционален багажник, предназначен за доста обемисти товари. Багажника може да се сваля, което създава допълнителен комфорт. Мека и удобна кожена седалка. 5 батерии, 60 волта на 20 ампера за изключителна мощност и дълъг преход. Над 70 км преход. Удобни стойки за краката. Задна хидравлична дискова спирачка. Предна барабанна, стойка за телефон, светлини, мигачи, клаксон, 3 нива на скоростта, бърза, бавна и средна, индикатор за батерията, LED фар, LED мигачи, предна кошница, двоен шоков преден амортисьор, стойка за краката, степенки, калници, изключително подходящ мотор за ходене до вилата, за работа, за града, както и за извънградско каране. Сега ще ви демонстрирам и самия електромотор в движение. Фаровете, мигачите, малък, компактен, същевременно и много функционален мотор. Представихме ви електрически скутер AGV C2.